за един изключително красив и не толкова популярен траверс в Пирин планина. Петък вечер. Заедно с нашите приятели Диди и Дани, след цял ден на работа, се натоварваме на колата и тръгваме към Пирин. И по-точно към местността Попина лък. 10:30 е. Не спим в трети сън, значи е време за тръгване за планината. Планината ни зове. Тръгваме посока хижа Беговица. Предстои ни към 1 час преход в нощната гора. През цялата седмица очакваме точно този момент. Прохладен въздух, шумоленето на реката, блестящо светлините на челниците сняг и тръпка за приключение. Въпреки умората и затварящите се очи, жадни за сън, правим стъпка след стъпка. Все пак сме тук за един необичаен зимен траверс в дивата и по-малко позната част на Пирин. Траверса на Куклите и Зъбът. Моят любим район на Пирин планина. Най-накрая достигаме дългоочакваната гледка, светлината на хижата. В нея не прекарваме дълго време. Алармата не събужда в 4 сутринта. Искахме да тръгнем колкото се може по-рано заради предстоящото затопляне през деня. Хапваме бърза закуска, оправяме екипировката, правим проверка на лавинните уреди и пак тръгваме в нощта. Първоначално се движим по маршрута към хижа Пирин. Мисли си за дивана до каминката. Никой не беше минавал в тази посока и затова, редувайки се, бихме партина в дълбокия сняг. Но точно на време успяваме да излезем на по-високо и по-открито, за да можем да се нарадваме на огарените от изгряващото слънце върхове. Единият от тях е впечатляващата синаница. Слънцето огрява и нашите души, давайки ни енергия да продължим нагоре. Стигайки местността с улището, пред нас се откри невероятна гледка към куклите и върховете, обгръщащи Беговишката долина. Малко почивка. Звяга шумка. След втората закуска се изкачихме още малко до началото на ръба на Куклите. Тук най-накрая можехме да видим част от маршрута, който ни очаква. С биещи от вълнение сърца си слагаме котките, седалките, хващаме бикелите и се свързваме с въжето. Готови? За този маршрут не е задължително използването на въже, но е препоръчително. Освен това, искахме да потренираме ходене с връзка. Маршрутът от хижа Беговица до хижа Трите реки през траверса на Куклите и Зъбът е дълъг почти 12 км с 1000 метра положителна денивелация и 1190 метра отрицателна. Куклите се извисяват на 2686 метра, а името им не е случайно. Самият връх се състои от няколко остри ръба, които са наредени един до друг като кукли. Панорамата, която се открива тук, е просто уникална и обхваща различните дялове на Пирин. Спира дъха.
Достигайки премката, пред нас се извиси следващата ни цел – Забът, с височина 2688 метра. За съжаление снегът почна вече да става много мек, а ние с всяка стъпка затъвахме между морените. Въпреки това успяхме. То още има. Супер сте, банда! Супер! Щето зъб. Дано всички зъбчета си остават по мястото. Слизаме за респектиращата гледка към връх Яловарника. Поглеждайки Ребездаян, си спомнихме как точно миналата година го изкатерихме с закачени ски и сплитборд на раниците, за да се спуснем по юго-источния склон. И тогава и сега планината ни дари за запомнящо приключение. Щастливи след изкачването. Всъщност не изкачваме с които има прехода. Преминаването. Починахме малко и започнахме да се спускаме към едно райско кътче в Южен Пирин. Но преди това хвалихме скришни, но жадуващи погледи към връх Голена. Стигаме. Най-готината хижа. Иху! Пирин планина. Хижа Трите реки. Малка, загрижена, сгушена в гората, с стопани с големи сърца, които са станали хижари по призвание, защото те самите са пътешественици, безкрайно влюбени в планината. А хижата е тяхната сбъдната мечта. Посрещат ни с усмивка, Бъско, за който си мечтаяхме през целият преход, и храна. Струваше се. Но не, това не е просто обичайна храна. Тук хижарката подготвя салата с моркови, ябълка и орехи, салата с домати пармиджано Най-вкусното шкембе. и картофи в сметана. В хижата дойде и нашия приятел Симон, след лудото му каране на ски и спирин с този ден. Добре, всичко е толкова вкусно. А за десерт цедено кисело мляко с домашно сладко от боровинки. I was not in my movie pose. It will be natural. Айде да тръгваме. Решихме заедно с Пам и Симон да изкачим привлекателния връх Голена с височина 2633 метра. Оставяме най-хубавата хижа. След закуската с току-що изпечена баница и капучино с канела, преди изгрева поехме пак нагоре. Quite a bolt, it's quite good. Избирайки най-подходящата линия през долината и прекосявайки незамръзналата рекичка, стигнахме до подножието на върха. Разучихме склоновете му, които Симон искаше да пусне с ски. Вълчи стъпки.
Времето напредваше, а ние трябваше да се качим горе, преди снегът да се е размекнал от яркото слънце под безоблачното синьо небе. Отгоре пак се откриха невероятни гледки към куклите с начертаната от нас партина, връх яловарника и хлевен. Деян и Симон заедно обсъдиха кой склон ще бъде най-подходящ за спускане. Продължихме по дългото било до избраното място. Сбогувахме се с Симон и с топтящи сърца гледахме как се отдалечава от нас по стръмния склон на Голена. Чао! Време за нас. Ние няма да впускаме така. А ние двамата продължихме напред, подминавайки точката, от която вчера се отправихме към куклите. Започна едно дълго слизане. А ние се радваме на последната панорамна гледка към снежен пирин, преди изцяло да се потопим в гората. Към хижа Беговица. Стигнахме.